още дори на малко по-ранна фаза да се направи едно кръвно изследване, нали, в повечето случаи, доколкото знам, гледаме C-реактивния протеин, който да ни каже де-факто не давайте антибиотик на детето си, съответно в повечето случаи това е. Няма такива изследвания. В тази мания по C-реактивния протеин е лишена от смисъл, защото той е маркер за възпаление. Той не е маркер за бактериална това е инфекция. Много важно, което казвате. Какво си мислят Точно така. Това е много част важно. от лекарите. Той е маркер за възпаление. Най-старият маркер за възпаление това е температурата, фибрилитета. C-реактивен протеин има някъде около от 25-30 години насам. Да не мислите ли, че преди 25